Сега продължаваме по една тема от седмицата. Знаете, че спортната комисия, или по-скоро кой да я оглави, скара депутатите и заваляха обвинения кой кадрува или не. Намесиха се и скандали за предполагаеми злоупотреби. Тина Ивайлова и екипът на Глас Нюз разказват сега за една такава предполагаема схема в Федерацията по канадска борба. Изразходвани ли са неправомерно средства от ръководството и знаете от Министерството на младежта и спорта как се усвояват отпусканите хиляди левове за развитие на този спор. Казусът вече е в прокуратурата, а разследването е за последните 5 години в управлението на Федерацията. Гледайте сега. Вече много над 10 години сме домакини и не може да не сме щастливи от това. И особено, че от това, че залата е пълна, огромен интерес, а не нижък, както на много други места. Нашата федерация е доста добре финансирана. Добре финансирана, но не за всички. Твърдят част от спортните клубове по канадска борба, които са изключени от федерацията. Изключени сме, защото надалхме глава. Винаги се казваше от ръководството, че няма пари за нищо. Дори да станеш или първи, или втори, да се класираш за национален отбор, това нищо не означава. Той се избира който си иска. Идеята е да се прави спорт, не да се прави бизнес. Всичко е формално, ефективно, пълнеше от състезатели, страни близки до кръга на Асен. Се записват хора, които не присъстват там. На афиша на републиканското бяха сложили мен, на рекламния афиш, и в последствие излезе в медиите, че съм бил съдия на турнира. Аз не съм бил там. Как се стигна до този разрив между федерацията и спортните клубове и има ли наистина данни за злоупотреби? Според членовете на изключените клубове, федерацията се управлява като еднолично дружество и липсва прозрачност по отношение на разходваните публични средства. Пуснах едно искане по закона за достъп до обществената информация. По тези финансирания, за които говоря, почти 2,5 милиона. С това финансиране преспокойно националният отбор може да си ходи на европейско, на световно, всичко да е покрито. Искането е за финансовите отчети към договорите за финансиране за развитие на спорта през последните 10 години. И не само при така наречените здрави, но и при хората с увреждания. От документите, с които разполагаме, става ясно, че са правени редица плащания към различни юридически лица, без да е посочено основание. Разбираме, че от Министерството на спорта към Българската федерация по канадска борба са отпускани стотици хиляди левове годишно. И след като видяхме какво са нещата, как стоят на хартия и какво е подавано към Министерството, меко казано се хванахме за главата. Отчетата, които отиват на европейски и световни, те изкарват съответните класирания и там се взимат едни примерно до 70-80% примерно от премията на спортиста отива при треньора. Може сами да се досетите кой е треньора на тези спортисти. Посочени са значителни суми, които са изразходвани за лагери, подготовка и възстановяване. Вижте! Имало е хора, на които са им звъняли и са им казали, ако някой те пита, си бил на лагер. Така нататък. Тези лагери се изписват по 20, по 30, по 35 хиляди лева за тези лагери, за да се осъществят, но такива няма. Казвам се Детелин Йончев и съм състезател по канадска борба. В периода от 16 август до 29 септември 2020 година не съм бил и не съм участвал на спортен подготвителен лагер в град Банско. Казвам се Радослав Скендеров и съм вице-европейски шампион по канадска борба. Не съм присъствал на подготвителен лагер в град Банско. Казвам се Йордан Цонев, световен и европейски шампион. Не съм бил на тренировъчен лагер в град Банско. За миналата година видях в документите, че съм фигурирал на лагер. Бил съм 40 дни в Банско. Няма как да стане това нещо, тъй като съм много ангажиран. И ако хотела
струва 50 евро, се заплаща 100 до 150 евро. Ми фрапираш случай в 4 в стая, но в къмпинг в бунгала. Хотела е 50 евро, те не са малумни, те отварят и гледат, че стаята струва 50 евро и казват ни за какво трябва да даваме по 100. Твърдят също, че никога не ги е тренирала Вероника Бонкова, за което обаче е получавала и получава хонорари. От документите виждаме, че са правени множество плащания към членовете на управителния съвет, като треньорските хонорари на Бонкова, които тя е получавала, са около 10 000 лева годишно. Вие сте треньор на националния отбор. Точно така. Изразходвани ли са средства, които са нецелесъобразни за отбора? В момента текат проверки, нека да минат проверките и тогава ще ги коментираме нещата. Имена като Цветан Гашевски, Красимир Костадинов, тези хора, вие тренирала ли сте ги? Естествено, че съм тренирала с тях. Вие да сте ги тренирала тях? Значи, не искам да се спекулира. Цветан Гашевски е в спорта преди мен. Това как аз ставам треньор на националния отбор е това, което аз имам зад гърба си като образование, като документация и лицензия, която се изисква от Министерството на младежта и спорта. Сега никога не е провеждал тренировка на никого. При хората с увреждания хонорари взимат Георги Благов, се нарича един господин, който е дясната ръка на председателя. Знаете ли кой съм аз? Технически директор ли сте, треньор ли сте, секретар ли сте? Какъв сте на федерацията? При хората с увреждания, той естествено никога не е, той няма никакво понятие от канадска борба. Вие постижения имате в канадската борба? Много голями постижения. За 20 години имам доста постижения. Като състезател, но като организатор, като треньор. Аз се занимавам любителски с канадската борба, защото трябва да имам нека. Александър Палестов също излиза, че е взимал пари, които са... Той брат, мисля, че на Вероника Бонкова. И така и си видя, че просто се заформил един хубав кръг семейство и приятели, в който нещата просто си минават. Не са мои треньори и до сега никога не са ме подготвили за състезания. И нямам нито една проведена тренировка с тях. Абсолютно никога не са ми били треньори. Нито Вероника Бонкова ми била треньор тогава, нито ми била някога. През всичките години, тъй като назад, като върнахме документите, всяка година тя фигурира като мой треньор. Вие какви отношения сте с Асен Хаджитодоров? Това е обществена тайна. Имам общо дете с Асен. Разбираме също, че освен, че имат общо дете, федерацията плаща и наем за офис – около 5000 лева, на фирма, на която управител е отново Вероника Бонкова. Собственик на капитала е Професионална лига по канадска борба, което е дружество със седалище в офшорна зона, като на същото това дружество са плащани и лицензионни такси за стотици хиляди левове. Европейското, там се пускат примерно фактура за 150 000 евро, което включва финансирането за развитието на спорта, плюс допълнително финансиране, т.е. 100 000 плюс 200 000 допълнително финансиране. Пуска се фактура за организиране на това състезание, само че във фактурата пише лицензионни. Взима едни пари и ги вкарва в другия му джоб. Това е скандално. Даже ние сме изхарчили повече, отколкото те са ни дали. Нямам никакви притеснения. И е хубаво точно това да се извадат документално нещата, не голи приказки. Голи приказки ли са само? И ако е така, защо са регистрирани нови клубове, по-голяма част от които са фиктивни? Дали това не е с цел ръководството да си подсигури мнозинство и комфорт при взимането на решения? И това ли е причината клубовете, в които са по-голямата част от истинските състезатели, да не бъдат допуснати до общото събрание? А кое наложи да бъдат ново регистрирани клубове преди общото събрание? Получили сме молби, заявления, разгледали сме ги, тия, които са отговорили на устава на федерацията, са били приети. Не са ли кухи клубове? Не са, може да проверите. Проверихме в добричките села Стефаново и Длъжка поляна. Аз се втечвам. Канадска борба. Такива нещо. Не бих се учил. Търсиме, тук трябва да има регистриран клуб по канадска борба в селото. Не, няма. Сигурни сте? Много. Много съм сигурен, защото държа връзка с кмета и той ще да се чуи. У нас няма клуб. Има си и председател Габриела Драндалова. И няма нищо. Ние сме пенсионери. Направо се шашнахме. Аз ви направих услуга да ви регистрирам на нашия адрес. Гледай какво става. И изведнъж ми си едно голямо главата.
Знаете ли, че аз съм с 430 пенсия и ходя в Албена да работя, да чистя на украинците, защото имам клуб. Председателят на този клуб е племеница на един от треньорите на националния отбор по канадска борба Георги Благов. Оставаме с впечатление, че Габриела Драндалова не е много наясно какво точно е регистрирала, въпреки инструкциите на Чичои. Разбираме, че момичето е регистрирало клуб в село Стефаново. От години се занимава обаче с народни танци. Какво направи? Не много се извинявам. Тук тренира. И аз искам обяснение също. От Нова телевизия дали иска обяснение, за мен не е важно. Важно е какви си ги сторила ти на нас, пенсионерите, да се притесняваме. Не ти е срам. И къде са ви членовете? Колко хора имате в клуба? 7. 7? Да. Може ли да ги кажете поименно и да ни кажете залата, в която тренират? Ами, за сега не искам да споделям тази информация. Адрес може да ми кажете? Адрес не мога да ви кажа, защото не съм точно добре, че наскоро се преместих. Знаете, че като се новооткрит клуб, на момента не може да има каквато идея за залата. Това са регистрирани клубове с 7 човека, които трябва да ги следим състезатели в тях. Ами, нека да отговоря момичето, какво е мотивирало. И това какво лошо има някой да направи клуб, не разбирам. И просто исках да си направя клуб. В село Длъжка поляна също има новорегистриран клуб с председател сина на кметицата. Хората не знаят и той самия бърка бройката на трениращите в клуба. Сигурно и в това няма нищо лошо. Има ли тук клуб по канадска борба в това село? Тук сме само дертата стали. А колко хора живеят в село? 19 човека. А къде е залата? Може ли да я снимам? Ама той си отговаря, аз не знам нищо. Аз съм си го направил, много съм си го направил клуба. Те първо искам да почна да се занимавам с този спорт. Аз съм бивш спортист, борец. Имам си състезатели записани. Колко състезатели? 5 на брой. 5 достатъчно ли са? Те първо започваме. Само да ви кажа, че 5 човека не са достатъчни за да се учреди. А тук има, може би, около 200 медала на около световни европейски първенства, които присъстват. Мисля, че това са състезателите на България и цветите на България. Заслужаваме да седим тук на плочките. Дали ще може да направим едно интервю с истинските шампиони на България? Госпожата да... Ами, ето... Аз съм световен шампион в тежките горенеси в България. Само да ви кажа, там са 3 медалисти, всичко друго е пълнеж. Това ли е пълнежа на Федерацията по канадска борба? Там са измислени герои. Аз съм Георги Цветков, шампион в тежка категория. Бил съм и от най-силните в света. Нашата треньорка знаете. Аз съм много близък приятел с Радостин Василев, ако знаете кой е той. Както и да е. Бивши министър. Изключените състезатели от 15-те клуба са подали сигнал за злоупотреби и нецелесъобразно изразходване на средства от Българската федерация по канадска борба до бившия министър на Министерство на младежта и спорта Радостин Василев, настоящия Весела Лечева, МВР и прокуратурата. На този етап от прес-центъра на Министерството на младежта и спорта казаха, че не са се запознали с сигнала, защото, цитирам, канадската борба не е сред приоритетите им. Издържам тази федерация, че давам лични средства, а вие го интерпретирайте, разбирайте както искате. На нас средствата, които получаваме от държавата, са недостатъчни. И докато прокуратурата разследва, Федерацията по канадска борба провежда общо събрание. Не може да влезете, естествено. Не може да влезете. Разбира се. Защото влизат лицата по списъка. Целият спорт е отвънка пред сградата, смисъл цялата федерация. Това е положението, смисъл управителният свет си прави каквото си поиска. Цяла България. Много е обидно. Стара Загора, Бургас, Плевен, Благоевград. Ще пропусна някой сигурно. Това са световни, европейски и национални шампиони по канадска борба. Това е списък, който ни е предоставен. Не виждам кой за кой издал. Обявено е в търговския регистр общо събрание. Хората са си пуснали отпуска днес да дойдат. В списъка фигурират Асен Хаджи Тодоров, който едновременно е председател на Световната, Европейската и Българската федерация по канадска борба. Жената, с която живее на семейни начала, Вероника Бонкова, Димитър Юлев и приближения до тях Георги Благов. От отчетите им прави впечатление, че за състезание, проведено в Букурещ, са отчитани самолетни билети през Виена. Ние пътувахме с автомобила на клуба ни. Сега излезе информация, че имаме билети за Букурещ, за по-напряко през Виена. И Марин Пейчев, първият, който е участвал в състезанията по канадска борба за хора с увреждания в България, също не помни да е пътувал с самолет до Букурещ. От Пловдив до София влак
от София до Букурещ с смяна на Русе, пак влак. За това как и защо се купуват билетите, по-ясно обяснение може да даде Асен, който се занимава с това. Не ме карайте да влизам в детайли, които наистина не помня. От отчетите става ясно, че са правени редица плащания и към фирми на председателя и жена му. Има също и тегления на пари в брой от сметките на федерацията от Асен Хаджитодоров, без да е посочено основание за това. Нашата фирма издържа федерацията 28 години. Като се участва по състезания, се плащат такси, хотели, самолетни билети. Как мислите вие, че се разплащаме? Всичко е на база документи, с подадени отчети към Министерство, на Спортното министерство. До там за момента не водят като една от най-изрядните федерации. Парични преводи се виждат от как влизат от фирми на свързани лица от близкото им обкръжение. Той занулява фирми да нямат печалба по този начин. След това 2-3 дена по-късно тегляне на каса следва. И това са в хиляди. Изписа ги, че се прави състезания с тия пари. Някакви плащания от фирми, които не е ясно какви са и защо са. Ощетява бюджета. Фирми, свързани с вас, превеждали ли са пари на федерацията? Многократно. Моите фирми финансират федерацията от ден първи. Следва продължение.